Конкурсът Чудомир Чедът традиционно ще се проведе в рамките на Чудомирови празници 2016. Участниците ще бъдат разпределени в 4 възрастови групи в 2 жанра – проза и поезия. С нетърпение очакваме записването на участниците, които ще бъдат разпределени в 4 възрастови групи и могат да участват в 2 от жанровете – проза и поезия, като се допуска всеки един участник да има представени в един от двата жанра. Времетраенето на творбата, с която ще се изявяват, е в рамките на до 3 минути. Кандидатите могат да подадат заявка по електронен път или на място на хартиен носител да попълнят необходимите данни, като това могат да направят до 18 март, а самия конкурс предстои да се проведе на 26 март в залата на военен клуб Казанлък. В конкурса могат да бъдат представени хумористични творби, освен от Чудомир и от други автори. Близо 500 деца са участвали в Чудонемирчета в предходните 3 издания на конкурса – ученици, деца от детските градини, от школи към читалищата в община Казанлък.